I haven't done a video about, or more precisely, an audio about listen to Bulgarian. Probably you don't find it very interesting because you don't understand Bulgarian so well, but still it is helpful, so please listen to it. So this is about this book, which became very popular in Bulgaria. It's published, I think, 2016. I think I bought it 2 years ago, and it's called Stopankata na Gospod, the mistress of God. And the God is an animal. It's an interesting book. I don't think it's translated in English. It's Bulgarian, in Bulgarian, but it's very interesting, and it's about the customs in Bulgaria. So the author, Rosemary de Mello, who lived in Italy and then decided to go back to Bulgaria, and found herself very interested in Bulgarian customs. So she's writing about that. It's really very interesting books. So I'm going to read today about German. So German is a custom that was, maybe still is, celebrated in North Bulgaria, and it's about a doll they make from mud. So they make a muddy doll in the shape of a human body, a male, with all the attributes like a real person, and they bury that doll like real ceremony for a dead person, so they can pray for rain. That is German, the custom, and that's what about this story in the book. So you can listen and enjoy. Не й се прибираше, а и беше гладна. В къщата имаше само хляб и сирене. В града не й се слизаше. Краката й я поведоха право орада. Бабата чувъркаше нещо между китките в двора. Миришеше вкусно. Честит празник, викна Райна през портата. Бре, кога дойде от града, кога ги научи и празниците, зарадва се Рада. А, влизайте, тъкмо съм наготвила петела. Курбан ли си правила? Нямам аз дълго вече курбани да правя. Ред му беше на петела и си му дойде баш на Илинден. На теб кой ти е говорил такви сработи? Никой, чела съм някъде, за миг се поусука Райна и бързо добави. Чела съм и за един друг обичай, за Герман. Ти можеш ли да ми разкажеш? Че мога, ами? Ама няма от приказки да умрем от глад. Влизай вътре да сложа да хапнем, пък ще си приказваме. Кухнята на Рада беше по-голяма и по-светла от Магдината и блестеше от чистота. Като влязоха вътре, бабата крадешком обърна някаква снимка на полицата, но Райна я видя. Слънцето надничаше през тесните прозорци и се оглеждаше в огледалото над мивката. По дървения таван играеха слънчеви зайци и се криеха зад гредите. Когато старата сложи чиниите и изсипа на Райна и прималя от миризмата на гозбата. И докато не си обра с един залък и последния сос, не намери сили дума да продума. А Рада я наблюдаваше как лакомо яде и се радваше, че има кого да нахрани. После стана, извади някакви сладки и дойде ред на приказката. Да ти река сега за Германа. Този обряд се прави по той време, в Илийния месец, юли. Тога се вършитбата и хората си прибират житото. Зато е много важно какво ще е времето. Сушата и градушката по той време са мор. И хората са му измислили колая и правят Герман. Германът е калена кукла. Какво? Кукла от кал. Куклата си има всичко, съвсем като човек. Има си уши, очи, уста, крака, мъжки атрибут, а ръцете й са кръстосани на гърдите. Прави я някоя много веща жена в селото. Той е кукла смъртник. Ужас! Ама че гадно звучи. I hope you enjoyed it. Like, share and subscribe, and I see you in the next video. Bye! Довиждане!